Здравейте! Сега ще ви покажем как да се направите в домашни условия прополис или клеева тинктура. Това е клея. Сега слагаме на кантара 30 грама. Ето готово. Сега ще почнем да го стържим. Преди това слагах хладилника да е по-твърд. Така го стържим сега, за да стане почти на, като на прах, на по-малки парченца. Ето е така, трябва да стане на малки парченца, за да може по-бързо да се разреди като прах. Така. После слагаме 90 градусова парвак ракия или 90 градусов спирт от аптеката за пиене. Слагаме 100 мл. След това взимате едно малко шишенце, може и бебешко, и сипваме ракията 100 мл вътре в шишенцето. Правим се една фония, импровизация. Така вече клея е смесен с парвака, с ракията. Сега разхлапчваме. Така, това нещо 40 дена се оставя да стои на тъмно. На тъмно, не в хладилник, на тъмно. Като всеки ден, по един път, няколко пъти се разклаща. И така, след 40 дни може вече да се използва както за мазане при рани, които зазряват много бързо, по-бързо отколкото лекарствата, както и по 10 капки разсорени във вода, може да се пият като антибиотик силен, примерно за проблем с стомаха и още редица други свойства и проблеми лекува клеевата тинктура или прополисът.